Какво каза, мама? Охо! Я да видим какво ядеш ти. Какво яде детето? Йованче? Какво ядеш, мамо ти? А? Какво ядеш? Дъвчи хубаво и няма да говориш с пълна уста. Няма да говориш с пълна уста. Къде тръгна сега? А? Я да видим. О, два крака! Виж какво направи маймунчето. Вкусно ли е, бе? Вкусно ли е, мамо? А? Вкусно ли е, Йованче? Да, не дава, мама. Ето так. Айде. Так. Так. Кажи ми нещо, мамо. А? Йованче? Кажи нещо на мамо. Кажи. Как говори детето? А? Ей, не иска. Кажи нещо, мамо. Ще става нашето. Къде отиваш? Да, знам аз. Виша. Не са ли наяди на този хляб?